Аз също давам 3, защото си пролича, че манячето ни слуша музиката и е вкарал някакви половината му текста от наши песни. И се кефя просто, че си е направил кефа маняк. Да. Да, бе, не, шегата на страна, естествено. Така че бих му дал... Ясно, да. Айде 3,5 ще Айде дам. 3,5. Аз ще дам 2. Човек, нищо лично очаквах нещо, което той ще предложи, не просто да дава референции за наши песни, брат. Милионер, че ма милиона ви удари по главата. Време за убийство, да го пишем днешна дата. Само не искам да ви дисам, аз просто ви пречисвам. Толкова с много ми се смяхте, че върса си премислям. Дроп топ мама, ама без симбат лева ви го няма. Пред всеки лево ще да стана само по пижама. Разбирам сети, що не иска да си ляга. След онче бонче фейма почна малко да ви бяга. Текстът бил ми лесен, ма съм здрав кът кистен. Идвайте за хляба, защото вече е поднесен. Пътя стана тесен в топлата чиния. Фола стига горе на високо, толкова високо, чак под мене е дървото. Идвайте ми трифен, но така обичам да го пия. Брат, няма да ги бия, само с думи ще ги свия. Може да сте трима мускетари, но сте без саби. Аз съм като Аквамен, който идва да ви дави.